артистичност, начина по който слизат на пода, начина по който се изправят на пода, също има огромно значение за оценката. Вижте как тя се стреми да направи интересен преход преди изпълнението на елемента от статична сила. Преход за изправяне. Преходът е прост, разколян. Ето отново изправянето разколяно. Два прехода, които се изправят по един и същи начин. По един от критериите няма да получи висока оценка. Сигурни за титлата, не, нали, така? Не, не може да бъде конкуренция за медал. За момент видяхме и Вито Яя, който беше състезател до скоро италиански. Сега очевидно се занимава с тренерска дейност. Българският отбор е характерен с многото интересни и сложни преходи, което много повишава нивото на хореографията. Ето тук си. Вече мога да кажа, че това са наши последователи по усложняване на преходите. Мога да кажа, че ние бяхме първите, които направихме изключително сложни преходи при възрастовите групи 12, 14, 15, 17. Всички ахаха, като гледаха нашите изпълнения. Сега вече всички почти ги включват.